Това е една нова поредица, може би. Най-вероятно ще е нова поредица. Ще играя... ще играя такова. Как му се викаш? Happy Wheels. Най-вероятно всички знаете коя е тази игра. И докато нямам... Нали, ако може ми направете нива, но за сега ще играя на Преслав нивата. 2.7. Окей. Да, на Преслав нивата ще играя. Етилтрит, може да всичко да знаете. И да започваме. Имам само 10 минути, защото бандика ми е купено. Don't move пише. What is this? What? Браво! Не беше лошо. Като за нищо да не правя. Беше добре. Квиз! Да видим. Квиз! Със и той ще знаете. Така, мразиш ли Shadowhex? Не знам, Преслав, мрази ли Shadowhex? Не. Добър си. The Soul BG. Наистина си добър. Това беше добро. Абе! Така. Сега съм цъкълник. Сияна Танева. Ако се чудите, защо не играх горните, снимах един друг клип, който няма да е качен. Дай на Дебелия с косачката. Окей. Дайте на Дебелия. Така, ще дадем еса на Дебелия. На Дебелия ще дадем. Но го направих повече от 10. What? Вау, как лаза. 2-3 FPS. Дайте на Дебелия. О, да. Знам, супер много лагва. Не ми се сърдите, просто компютър нямам. Вау. Твърде много даваме на Дебелия. Да, твърде много даваме на Дебелия. Иначе не е лошо нивото, понеже Преслав обича да дава на Дебелия. Сега правим на GLF. Ко? Здравейте, Пичо и господин Пресли. Моя мап е направен с цел да дадем на Дебелия. Надявам се да ти хареса, моля ти играй докато снимаш. Така е. Докато снимаш, my friendos. Докато снимаш. Така. Ще даваме на Дебелия, така ли? Значи вземаме този Пичо. Още 9, още 6 минути остават. Докато спрем този клип. What? Ще даваме на Дебелия. Всичко това беше един голям трол. Надявам се да... Няма, дайте на Дебелия. Няма да даваме на Дебелия. Защо? Ботълрън. Ботълрън. Какъв ботълрън бе? Минага, но смисъл нещо. По-добре от мене виждали ли сте? Виждали ли сте? Така че... Така. Аре! Как ми лагва? Да, много лагва. Кага му пука. Чарактер. Сме с кола задача. Не прочетох от описанието пак. Добър съм, наистина. Добре, целил съм. Точно го се върти, бе. Ботълрън на предна гума. Мелджи. То с май нещо да заболя.
What? Успях ли? Ах ти добре, аз съм нещо. Какво да правя? Стой! Искам нагоре. Дай. Рип. Няма да рестартвам левелите, защото няма много време. В смисъл програмата. Ако някой има нещо да каже, например, здравей, Пресли, извинявай, че не е на кирилица, но не може, има и по-лесен начин, ако не успееш по трудния. Дай на дебеля, не го жаля. Добре, ще дадем на дебеля. Аз не съм Баткови Преслав, аз съм някакъв много известен, нали, много известен, много известен ютубър. Аз съм по-известен от Баткови Преслав. Грешния, да, няма значение. Чакай, не може, окей. Не можах да мина левела. Why you do this? Как се нервя? Не ми се дава на дебеля. Още малко и ще свършвам с клипа. Честно да ви кажа, този клип на нищо не прилича, но както и да е. Моля, преди камерата ми беше ето там горе, не го гледам. И сега съм свикнал да гледам на тази фенс. Кокича. От Кокича, бе! Виж, че е от Кокича. В него дали е наистина от Кокича. Така, най-якия ютубър, дано ти хареса, тук няма да се пише на BG, sorry. Аз съм нубец! Как се скача, някой да ми каже? Вау, това ми бяха червата. Не знам как се игра тази игра. Собствено. Вие ще кажете дали искате още нива в коментарите. Добре. Още едно ниво след това. Скок! Аз съм пълен нуб. Боже! Абе, виж ме, бе! Как може да съм толкова слаб? Impossible. Как ме закла! Как ме закла! Ужас. За какво ще барам се пак? Справ човек съм. Спешъл. Като гледам не особено спешъл. Аз честно да ви кажа, не искам повече епизоди. Но както и да е. Добре. Ще спирам епизода, защото сега ще стане фейл. Да. Какво направихме? Така. Това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесал, най-вероятно не е. Пишете в описанието, ако искате още епизоди. Или нещо друго, ако искате. И мисля това да е. Да. И до следващия път, ако имат на тази, нали, поредица епизоди, на следващия епизод на тази. И до следващия... Чист скъпа някаква. Добре. До следващия епизод. Довиждане.